Здравейте, приятели! Декември. Времето от годината е изпълнено с толкова много символика. Това е месецът, в който обичаме да правим равносметка на изминалите дни и да кроим планове за бъдещето. Но днес в предаването няма да има нито отчет, нито пък ще кроим планове. Предлагам ви да се забавляваме, защото какво по-хубаво от това да поемем глътка свеж въздух. От отмората, какво по-хубаво от приятните изживявания. От всички тези неща в днешното предаване ще има по-много. Така че останете заедно с нас, ако искате едно 100% забавление. Ето какво сме подготвили за днешната ни среща. Как ще изглежда тя, събрана в една минута. Заспала е мома и заптиса и си Димитрия невеста с тези две песни на дамска група за народни песни село Одърне, община Пордим, ще стартираме днес. Веднага след тях ще ви представим новото откритие на Балкан Фолк – музикална група Бамдат, град Машхат, Иран. Очаквайте две музикални песни и интервю с иранските изпълнители. Днес с Дайчово хоро ще ни зарадва фолклорен танцов състав към Народно читалище Христо Ботев, 1907, град Роман. Втората половина от днешното издание на предаването ще отделим за класацията «Песен на месеца». Днес предстои да преминем през пълния й регламент. Днес ще започнем с изпълнение на дамската група за народни песни от село Одърне, община Пордим. Изпълнителките взеха участие в последното издание на световния шампионат по фолклор. И заради отличното си представене, журито им отсъди златен медал. Чуйте част от изпълненията в шампионата на певиците от Одърне. Yeah.
Днес в рубриката ни Откритие ще ви представим музикална група Бамдат от град Машхад, Иран. Съставът взе участие в последното издание на световния шампионат по фолклор World Folk 2015 и спечели номинация за голямата награда на шампионата. Всичко в този състав е уникално и интересно. От костюмите, през музиката. Запознайте се с изпълнителите от Иран. Сигурна съм, че те ще допаднат и на вас. Hey!
it somehow is our purpose too. По някакъв начин това е и нашата цел, нашия стремеж. Защото, както знаете, в наши дни, в нашата страна, в Средния изток има много войни. Водят се битки в Сирия, Ирак, Иран, страната на Ханаан. Тук всички сме заедно, харесваме музиката, харесваме изкуството и наистина ни харесва да се сприятеляваме с участници от други страни. And I am playing Santur also. I am the Аз свиря на Сантур и също така съм администратор на нашата група. Изпълняваме традиционна персийска музика и всички свирим на различни персийски музикални инструменти. Останалите ми приятели свирят на Салар Муртазави, свири на даф, а също така е ръководителя на нашата група. Следващият ми приятел е вокалистът на групата, а също така изпълнител на сетар, казва се Ехсан Насиби. Следващият ми приятел е Амир Гохариян, той свири на атар. Той е също така и композитор на нашата група. Умит Нагахами, той свири на томбат. Реза Шариати свири на инструмент, наречен камунче. Прилича малко на цигулка, но е с други способности. И има кожа тук, което го различава от цигулката. Следващият ми приятел е Амир Нагхави. Той свири на бамтар. Този е басов тар. Има басов звук. Това е Ферещте Модарешаде. Тя се изявява чрез пеене. Thank you.
След изпълненията на Бамдат, сега ви предлагам да се върнем към българския фолклор, към нашенските народни танци. Да го направим с танцовия състав към Народно читалище Христо Ботев, 1907, град Роман. Художествен ръководител на формацията е Ивайло Георгиев. Изпълнителите взеха изява и се представиха в последното издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Сцената е в Поморие. Thank you.
Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». И тъй като това е първата ни среща за месец декември, то ще я видите в пълния регламент. Това означава, че в началото ще си припомним четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през ноември. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще чуете и видите и нашите четири предложения в класацията за декември. Всичко по реда си. Започваме с песните на ноември. Ето кои бяха те. През ноември 2015 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Влезнала е Гинка», изпълнява фолклорно трио «Феникс» към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1908, град Червен бряг. Претендент под номер 2, същата класация и през същия месец слушахме «Зарад тебе, моме», песен от репертуара на вокална формация «Челебии» към Народно читалище «Развитие» 1873, град Пещера. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец ноември 2015. Йово и Йовки пее групата за автентичен фолклор към кметство квартал Църква и 16-то средно-общо образователно училище «Свети Свети Кирил и Методий», град Перник. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец ноември». «Канят ме мамо» – изпълнение на мъжката фолклорна група «На здраве» към Народно читалище Асен Златаров, 1872, град Шумен. Време е да стане ясно кои са победителите. Според вашите гласове, това е фолклорно трио «Феникс». Формацията работи към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, 1908, град Червен бряг. «Влезнала е Гинка» е песента, с която се представиха изпълнителите. Ще ги слушаме още веднъж сега, като победители на месец ноември. Влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, бащина градинка, мамо, бащина градинка, да на Ladna me rudika, baš ti na gradinka.
стигнахме и до момента с жребия. Шанс да участват в него имат тези наши зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така започвам да разбърквам талоните в менчето и изтеглям първият зрител, който ще получи музикална награда от Балкан Фолк. Йоанна Венциславова от Бургас е това. Честито казваме на Йоанна Венциславова от Бургас. Кой ще е вторият спечелил? И това ще разберем сега. Това е Мария Кръстева от Стара Загора. Честито казваме и на Мария Кръстева от Стара Загора. Остана още само една награда. За коя част на китната ни родина ще пътува тя? Дискове с български фолклор са наградите за Варна. Валентин Димитров я печели. Честито казваме на Валентин Димитров от Варна. И така, честито на всички спечелили. Вие, които не бяхте сред късметлиите, участвайте и през новия месец в нашата класация. Имате възможност да гласувате за една от четирите песни, които ще видим в следващите минути. Първата от тях е Зарад тебе, моме. Изпълнява вокална формация Челеби. Зарад тебе, моме, мори кълтраме до дроша. Зарад тебе, моме, мори кълтраме до дроша. Ела, ела, моме, ти до мене. Че не мога, малай, моме, аз без тебе. Второто ни предложение в класацията за месец декември е песента «Канят ме мамо». Пее мъжка фолклорна група «На здраве» от град Шумен. Продължаваме с Чичовите коне. Пее формация Деница от село Мокрище, Пазарджишко. Успех на изпълнителите! Чичовите коне на пайпапа са тути ман, тути ман, тути либе на фидан, я гаганат зуба и либе босо. Чичовите коне на пайпапа са тути ман, тути ман, тути либе на фидан, я гаганат зуба и либе босо. На
Последната песен, която ще звучи в днешното предаване, тя е и четвърто продължение в нашата класация, е «Вечеряй, Радо». Изпълнява я смесения камерен хор от Бяла Слатина. Успех пожелаваме и на четвъртите изпълнители в класацията «Песен на месец декември». Приятели, това са нашите четири предложения. Сега е ваш ред да гласувате за любимата си песен. Знаете добре как може да го направите, но все пак ще ви припомня. Може да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенският код на старата столица е 5004, пощенската кутия е 27, трябва да напишете още само за Балкан Фолк. Другият вариант е да ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Има и един трети вариант. То е да се свържете с нас в интернет. Адресът ни в мрежата е balkanfolk@eurofolk.com. След като ви казах всичко това,
е време да си кажем довиждане. Да ви пожелая весел декември. Довиждане!